Здравейте! Казвам се Илия Илиев и съм брокер от компанията The Home недвижими имоти. Намираме се в квартал Виница и днес сме тук, за да ви представя един тристаен апартамент с изключително просторни стаи, морска гледка, парко място и мазала в цената. Нека го видим! В момента се намираме пред входа на сградата, която е с прокаран оптичен интернет, разполага с домофонна система, има външна изолация и дограма рехал дори на общите части. Нека да ги видим. Както виждате, общите части са изключително светли, чисти и поддържани. Зад мен има едно общо помещение за всички собственици. В дясно от мен се намират мазите, които са изключително сухи, което е много важно да се отбележи, с площ от между 3-4 квадратни метра. Сградата също така разполага и с асансьор. Намираме се в апартаментът. Разпределението е следното. Имотът има коридор, две спални, една от които източна, с правилни форми, чиста площ от 13 квадратни метра. Втората спалня е южна, изключително светла и топла, с 12,5 квадратни метра. Баня с туалет от приблизително 3 квадрата, отново правилни форми и просторен слънчев дневен тракт с чиста площ от над 27 квадратни метра, с приятна гледка към морето. Намираме се в първата спалня на апартамента, която е с чиста площ от 13 квадратни метра, правилни форми на стаите, източно изложение, което я прави изключително светла. Намираме се в момента във втората спалня, която е с чиста площ от 12 квадратни метра, отново с правилни форми, с южно изложение, благодарение на което стаята е изключително светла, топла и с гледка към морето. Тя има също така излъз към общ балкон, общ казан за спалнята и дневния тракт. Намираме се и в изключително просторния дневен тракт на апартамента. По-голямата част от купувачите на пазара държат дневния тракт на тристайният апартамент, който търсят, да не е по-малък от 25 квадратни метра. Тук чистата площ на дневния тракт е 27 квадратни метра. Отново имаме правилни форми, които позволяват лесното завършване и обзавеждане. И отново имаме гледка към морето с излъз, както казахме, към общият балкон. Апартаментът е завършен по БДС. Стените са шпаклувани и боядисани, освен външната са монтирани и интериорни врати. Монтирани са също така ключовете, контактите и са изкарани изводите за ВИК.
Апартаментът, както виждате, се предлага необзаведен, което позволява на новия собственик да го завърши и обзаведе според вкуса си и да превърне това жилище в мечтания уютен дом. Ако днешната видеопрезентация ви е харесала и търсите подобен имот, може да се свържете с мен. Илия Илиев, брокер от компанията Home недвижими имоти. Това беше от мен, всичко добро, бъдете здрави!